Отборът на Славия стана шампион в международния детски турнир, организиран по повод 100 годишния юбилей на Белия клуб. На стадион Славия футболистите на треньора Цветослав Алтънов победиха на финала Партизан Белград с 1-0. В герой на матча се превърна крилото Пиер Пиеров, който с феноменален параболичен удар реализира победното попадение едва 3 минути преди края на редовното време. Силни намеси имаше и стражът на Славия, Ивайло Василев, който запази вратата си суха в най-важния матч от надпреварата и закономерно бе определен за вратар номер 1 на турнира. Рожденникът в състава на белите, Кристиян Димитров, пък стана най-добър нападател, като във финала Димитров оцели града, а общо завърши турнира с 3 гола. От вице-шампиона Партизан пък бе излъчен най-добрият полузащитник в надпреварата. Това е Владимир Мияйлович. В малкия финал Левски надделя с 7 на 5 след дуспи на турския Галатасарай. Стойчо Папазов и Тихомир Димитров дадоха добър аванс от 2 гола за сините още преди почивката, но штурмът на тима от Истанбул доведе нещата до 2 на 2 в редовното време, като попаденията вкараха Еркан Сентюрк и Айхан Тюч. При дуспите играчите на Левски бяха безпогрешни и спечелиха с 5 на 3, като вратарят Христо Лалев хвана удара от бялата точка на Огюн Галиекан. Купите и медалите на призьорите връчиха вице-президентът на Българския футболен съюз Атанас Фурнаджиев и старши треньорът на представителния отбор на Славия Велислав Вуцов. Голмайстор на турнира с 4 попадения стана Айхан Тюч от Галатасарай, а истанбулският отбор спечели и наградата за фейерплей. Местата от 5 до 8 място заеха съответно румънския Академия Хаджи, сръбския Кикер Кралево и родните Ботев Пловдив и Локомотив София. Специално от БФС шампионите от Славия ще получат почивка в зимния курорт Банско, но най-важното за тези 13 годишни деца беше, че триумфираха навръх вековния юбилей на най-стария столичен клуб и справо позираха гордо «Купата е бяла».